Това не е истински карбон и не е стикер. Само след минута ще ти покажа как се създава този ефект стъпка по стъпка. Всичко започва с прецизно шкурене, за да се подготви повърхността. След това детайлът се почиства старателно от прах и замърсявания. Ако има пукнатини или дефекти, те се китосват, след което повърхността отново се шкури и почиства. Следва нанасяне на грунт, който осигурява здраво сцепление. След изсъхването му повърхността се заглажда с фино шкурене и се почиства отново. След това се боядисва с базовия цвят, който определя крайния ефект. Идва моментът, който прави магията – потапянето във ваната, където дизайнът се прехвърля върху детайла. След трансфера детайлът се измива обилно, за да се премахнат всички остатъци от процеса. Следва внимателно подсушаване и запечатване с UV защитен лак за максимална издръжливост и блясък. След като лакът изсъхне напълно, детайлът се полира до огледален завършек. Накрая остава само да бъде опакован и изпратен към клиента. Всеки детайл има потенциал да бъде уникален. Ако е време да преобразите и вашия, свържете се с нас на телефона на екрана. Ние ще се погрижим за останалото.